Добре дошли в канала ми. Днес ще разгледаме многобройните здравословни ползи от консумацията на фъстъци. Тези малки, но мощни ядки не само че са вкусни, но и предлагат редица предимства за вашето здраве. Независимо дали ги хапвате сурови, печени или под формата на фъстъчено масло, фъстъците могат да бъдат чудесно допълнение към вашата диета. Богати на антиоксиданти. Кестените съдържат антиоксиданти, които помагат за предотвратяване на клетъчни увреждания и забавят процеса на стареене. Подкрепят здравето на сърцето. Ненаситените мазнини и съдържанието на калий помагат за поддържане на здравето на сърцето и регулират нивата на холестерола. Подобряват храносмилателното здраве. Високото съдържание на фибри подпомага регулирането на храносмилателната система и намалява риска от запек. Укрепват имунната система. Съдържащият се витамин С и други хранителни вещества подкрепят имунната система и осигуряват защита срещу вирусни инфекции. Подпомагат здравето на костите. Богати на калций, фосфор и магнезий, кестените допринасят за укрепването на костите. Нискокалорични. Кестените са с ниско съдържание на мазнини и калории, което ги прави полезни за контролиране на теглото. Осигуряват енергия. Комплексните въглехидрати предлагат дълготрайна енергия. Намаляват възпалението. Антиоксидантите в кестените помагат за намаляване на възпалението в организма. Подпомагат психичното здраве. Витамини от група B и фосфорът подпомагат здравето на нервната система, оказвайки положително влияние върху психичното благополучие. Увеличават производството на серотонин. Кестените могат да помогнат за увеличаване на производството на серотонин, известен като хормонът на щастието. Баланс на нивата на захар в кръвта. Съдържанието на фибри помага за поддържане на стабилни нива на кръвната захар. Подходящи за хора с целиакия. Безглутенови са, което ги прави безопасни за хора с целиакия. Подпомагат здравето на кожата. Антиоксидантните свойства допринасят за здравословния вид на кожата. Помагат при отслабване. Предоставят чувство за сеитост, което помага за намаляване на общия прием на храна. Подобряват кръвообращението. Съдържанието на калий помага за регулиране на кръвното налягане и подобрява циркулацията. Подпомагат обновлението на клетките. Антиоксидантите насърчават обновлението на клетките, подобрявайки общото здравословно състояние. Ускоряват метаболизма. Съединението аесцин може да помогне за ускоряване на метаболизма и подпомагане изгарянето на мазнините. Могат да помогнат в борбата с рака. Антиоксидантите могат да помогнат за предотвратяване разпространението на определени видове рак. Високо съдържание на аминокиселини, те са важен източник на протеини за хора, следващи веганска диета. Богати минерални източници. Кестените са изобилни от магнезий, желязо и фосфор, което подкрепя общото здраве. Благодаря ви, че гледахте. Ако това видео ви е харесало, моля, не забравяйте да се абонирате за канала ни и да харесате това видео. Така ще бъдете уведомени веднага, когато качим ново съдържание. Ще се радвам да чуя вашите мисли в коментарите. Вашето мнение е много важно за мен. До следващото видео, всичко най-добро!